експерти коментират в всички телевизии ситуацията с този самолет и накрая, като че ли истината е някъде там. Как зрителите да разберат къде е тя, на кого да вярват и как да подбират своите източници на информация? Може би вие, госпожо Сачева, първо. Трудно е да се каже, че всичко е в ръцете на медиите. От една страна, действително, ние винаги имаме претенции като зрители към медиите за това да не всяват допълнително паника, да бъдат прозрачни по отношение на своята собственост, да е ясно какви са бизнес интересите на основните лица в съответните медии, в техните редактори, водещите дори и така нататък. Но от друга страна, някак си ми се струва, че не трябва да се подценява и инвестицията в личния интелект и в личните знания, които човек трябва да има, за да може да разбира добре медиите. В момента в Европа от доста време текат програми за медийна грамотност, които за съжаление все още са доста слабо познати в България, но има начин все пак хората да се ориентират и най-вече би трябвало да залагат, особено в такива ситуации, би трябвало да залагат на проверени източници на информация. Знам, че в България има уклон към конспирацията, дори много по-голям, отколкото в други държави. И за съжаление, доста често съм забелязвала колко много хора стават жертва, особено на интернет източници с неясна собственост и с неясни хора, които пишат зад тях. В такива моменти по-скоро е по-добре да се залага на сигурната фактология, отколкото на конспирацията, защото наистина смятам, че в България се прекалява с това, че съмнението е форма на по-висш интелект. Мисля, че ние имаме липса на доверие в значителна степен. Много по-опасна е тази липса на доверие, отколкото да продължаваме да издигаме в култ съмнението. Как смятате, господин Тодоров, вие като човек, който дълги години следи ситуацията в Русия и в международен план, на кого българите да вярват? На собствените си медии, на това, което казват проамериканските или проруските? Въпросът за доверието е ключов, когато говорим за медии, за медийни манипулации. Вие употребихте думата говорене. Говорене е едно, манипулация е друга степен на въздействие върху аудиторията. Често пъти от некомпетентното говорене възникват манипулациите и понякога няма разлика съществена между съзнателна и несъзнателна манипулация, тъй като журналистите са хората, които формират общественото мнение и когато човек пише по един въпрос и залага името си, трябва да изгражда и да степенува доверието към източниците, с които разполага. Първо, изключително важна е компетентността. Когато говорим за медиите, трябва да е ясно, че медията е едно много сложно устройство за прехващане на настроения, на факти, на събития. Тоест имате репортер на място на събитието, ако имате такъв. А от неговата компетентност, от неговата лична оценка, зависи, от неговата реакция зависи до голяма степен и степента на достоверност на картината. Понякога картината и думите на автора може сериозно да се разминават, т.е. публиката да остане с невярно впечатление. Както виждате, ако говорим за различните медии, телевизията е така с по-сложно въздействие, тъй като картинката е едно, събитията може да са друго, зависи какво уловил и оператора. Тоест имате един екип, който много точно трябва да пресъздаде картината. От тук нататък вече отива към обработка, от тук следващата стъпка е сравняването с други източници и понякога дори подбора на събеседници може да бъде тълкуван като манипулация, тъй като всеки има собствена компетентност и всеки има собствено мнение. Важното е да се, от една страна, плурализм изисква да се покажат възможно най-голям брой гледни точки, от друга страна е важно те да бъдат съпоставени според своята значимост, в зависимост от фактологията. Ето това е изискването към една медия. Знаете, че една новина, за да се излъчи и да претендира за достоверност, трябва да бъде засечена поне от два източника. От тук нататък нещата, виждате, че стават много лични и до голяма степен зависят и от степента на изграден професионализъм и професионален етичен контрол в самата медия.
ако говорим за манипулация. Разбира се, когато има екстремално събитие, когато има военни действия, в някои от законодателствата на страните са предвидени при извънредни мерки дори да се слага информационно ембарго. Дори Съединените щати, една от най-развитите демокрации в света, има такива приети поправки и виждате, че при определени бойни действия това се забранява. Има на много етични моменти. Аз ще ви дам един пример, за да видите колко е сложно да се прецени истината, къде минава. Спомням си, когато бях в Москва, в един от театрите, терористи държаха между 2 и 3 хиляди заложници. Никой не знаеше числото, нито знаеше колко души се намират, как са разположени, кои са терористите и така нататък. Когато стана ясно обаче, че терористите разполагат с екран, с телевизор и наблюдават цялостната картина, защото те разчитат и на степента на въздействие на този публичен акт на тероризъм. И когато спецслужбите започнаха да атакуват сградата, една от телевизията показваше действията на командосите. И тук големия спор тогава, това беше все още началото на правлението на Путин, тогава той много остро поставя въпроса за свободата на словото към медиите, като риска беше много силно да бъдат притиснати правата на медиите. Но погледнете от друга гледна точка. Това са командоси, това са също хора, които изпълняват дълга си, които рискуват живота си. Ти освещаваш, в момента осветяваш действията и подлагаш човека, който е в обектива на камерата, реално ти го излагаш на смъртна опасност. Къде е свободата, къде е етиката и къде е границата? Много сложен въпрос. Знам, че тогава се разви много остра дискусия в пресата, така и не се стигна до едино мнение. Ако трябва и сега да изразя позицията си, от една страна аз съм за това да има максимална гласност, от друга страна, както ние, журналистите, трябва да бъдем защитени, когато работим в горещи точки на горещи събития, по същия начин и службите, които имат този ангажимент да решат с риск на живота си един проблем, също трябва да имат права и то защитени. Това е един учебникарски казус, който според мен няма еднозначен отговор. Какво обаче, господин Воденичарски, не виждат зрителите зад това видео, което показахме и, например, за тази история, която разказа господин Тодоров? Аз мога да взема повод от господин Тодоров и да кажа, че първо бяха формулирани 10 препоръки, които имаха характер на заповед от Министерството на вътрешните работи на Руската федерация към журналистите. Как да отразяват такива събития. Ставаше дума за терористични атаки. Сигурно си спомните, понеже тогава аз бях на една научна конференция, където беше широко обсъждано това. Що се отнася до конкретния случай с този самолет от 17-ти, а те вече станаха и повече, тъй като падна тайвански самолет, вече и алжирски самолет. Това, което не се вижда, разбира се, е истината. Истината винаги липсва някъде и ни се представя под различни образи, като имаме предвид и раждащо митове, разбира се, човешко въображение. На това много медии разчитат точно и затова представят истории от различни гледни точки, които от една страна трябва да помогнат зрителя да си избере коя истина устройва него лично, обаче от друга страна това обърква изясняването на едната, която е всъщност. Например, в този случай конкретно, като се говори, че ракетата свалила самолета, ракетата вече членувано, това всъщност е манипулация, която била ракета земя-въздух и вече от кой е изстреляна. Защото не е ясно дали това е ракета земя-въздух или е ракета въздух-въздух. От снимките, които видяхме, ако те са наистина реалните снимки, защото ние това не знаем, не сме го установили лично, се вижда, че така да се каже, едното крило на падналия малайзийски самолет е доста надрано, така да се каже, които са поражени от ракета по-скоро Р-60 или Р-73, но това могат да го кажат специалистите, зрителят. Но това може да каже специалист. Аз съм офицер от противовъздушната отбрана, освен пиар специалист. Да. И имам щастието да работя в една институция образователна военна академия с един от 4 българи, изучавали комплекса БУК в Украйна някога, защото ние трябваше да го купим по една програма за въоръжаване към 90-та година. Но това не стана и познавам поне 2 от 4 българи учили там комплекса БУК, като единият това му е дипломната работа. Какво казват те? Аз знам от тези хора, че всъщност ракетата земя-въздух нанася по-друг вид поражение, като от едри съчми, което е доста различен вид дупка, докато тук видяхме поражение по-скоро от ракета въздух-въздух,
която нанася такива удиращи рани по-скоро върху корпуса на самолета. Това е доста различно. И на къде води следата, ако това е така? Казва се стержевая бойна част, което е доста различно нещо. Ами аз не съм специалиста, който да каже това. Казвам само какво съм чул от по-големите специалисти от мен. И в крайна сметка има експерти, които ще кажат: нека да не едем чуж хляб, нека да оставим комисията да си чуе записите от двете черни кутии, които са намерени, нали, вече и се проучват. Но до тогава всъщност американските медии, руските, украинските, европейските имат свои версии. Те са версии на политиката, а не версии на истината. Смятате ли, че е така? Ако може да продължа, да. Става дума за това, че този, който има ресурса, информационен ресурс, а също и разузнавателен ресурс, само той може да формулира някаква теза, която да налага останалите. И това се знае още от преди 90 години, когато Освалд Шпенглер пише, че 4 вестника световни, най-големи 4 вестника, ще налагат теми, тези и гледни точки на регионалната преса, пък тя на всички хора по света, като той още не е познавал манипулативните възможности на телевизията. Сега имаме телевизия, от която по руско изследване от преди 2 дни се информират по отношение на нещата в Украйна 90 на 100 от населението на Руската федерация. Имаме и интернет, които имат също още по-големи манипулативни възможности, отколкото пресата, така че нещата са още по-трудни за изясняване. И важно е да се знае, че само страна, която има собствен ресурс, разузнавателен, включително космическо разузнаване, тя може да формира такава теза и да я защитава. Ние само можем да гледаме какво те предлагат. Видяхме пресконференцията на Руското министерство на отбраната с показани там космически снимки. Чухме, че има такива снимки и Американското министерство на отбраната. Чакаме да видим и тях. Така че това са държавите, които всъщност ще формират световното обществено мнение, докато се разкрие, ако се разкрие истината изобщо. По публикациите в българските медии в момента, можем ли да разберем по-скоро българските медии за коя теза са? Сега, когато говорим за манипулацията, много е важно терминологията, която се използва. За съжаление, широката публика не винаги може да улови в движение това, което ние с редакторска намеса можем веднага, механично, по професионален начин да направим. Например, отговорност и вина. Вината е едно, отговорността е друго. Виждате, че тук се смесиха тези понятия. Дори погледнете, ако говорим за самолет или самолета, членуването веднага предполага инцидент с самолет или с самолет. Става дума за конкретен самолет. Излизам извън този случай. Обяснях ви как с думичките може да наречете ни хора терористи, може да ги наречете бунтовници, може да ги наречете сепаратисти, може да ги наречете възстаници, както искате. Свалянето на един самолет може да бъде окачествено като грешка, недоразумение, терористичен акт. Като започнете да въртите думичките в едно изречение, картината... Аз си спомням даже от ранните ми студентски години, когато една от моите преподаватели каза, че всъщност новините, това не е голямата журналистика. И тогава спорих и тогава се водеха боевете в Никарагуа и така бунтовниците. И казвам, ето сега, примерно взривен трафопост. Съобщението на съпротивата е, че взривен важен правителствен обект. Обаче от другата гледна точка, това е единственият трафопост в района. Значи тези околни селища, всичките 5 или 7, ще останат следващите 2 години без ток. И започвате сега. Терористи взривиха важен енергиен обект. И почват да сменяте думичките. Изведнъж те могат да се окажат герои, могат да се окажат терористи, те могат да се окажат бандити, разбойни, както искате. Това е отговорната роля на журналиста. Да. Това е вече възможността на една медия не просто да представи гледните точки, но да ги защити убедително като фактология. Виждате, тук бяха изкарани някакви мистични записи, което се доказа, че е фалшификация. Това се оказва, понякога се разчита на некомпетентността на аудиторията. Арестувани 2 души, които насочвали огъня. Значи системата БУК няма нужда от насочване на огъня, защото тя разполага с радиолокационен елемент и тя работи във връзка и така нататък. Значи, ако не познаете всички тези неща, лесно може да се подведете. Смятам, че е много важна отговорността и ролята на медиите при оценката, особено на събития, които могат да имат огромна степен на обществени въздействия, които могат да доведат до военни конфликти или да служат за оправдание на военни операции. Спомням си, когато говорим за самолети, когато беше свален южнокорейския самолет 1983 година.
Тогава просто е използван разузнавателен самолет, който с сходни контури на Боинга, който лети. В един момент те се сливат на екрана и се разделят. И тук огромната грешка на военните, които разменят двете цели при локацията и започват да следят пътническия самолет и той е свален, въпреки че пилота подава всички сигнали до екипажа. Но екипажа е включил на автопилот, възможно е да не е видял. Истината така и не изплува до край, чия беше вината. Всъщност беше ясно, че е извършено разузнаване, за да се прехванат съветски локационни системи над Сахалин. Никога в един такъв тежък инцидент не бива да бъде изключено нищо, дори и терористичен акт. Въпреки че, както каза и колегата, характера на поврежденията върху самолета говорят по-скоро, са по-близко до версията, че това да е възможно да е ракета въздух. Към това навеждат и други обстоятелства, начина на падане на самолета. Първо, очевидно, че корпусът дълго време бил цял и е паднал. Имате предвид, че той и повече от 1/3 от горивото е било в наличност, т.е. ако се удари близко до горивните резервоари, той е могъл да се взриви. Такъв силен взрив не е забелязан. Това да е възможно да е атакувана, да е прорязана опашката на самолета, което ако е от ракета от земята, удара и детониращата вълна би била по-силна, въпреки че зенитните ракети повечето се взривяват в близост до обекта и се разчита на взривната вълна, която силно разпръсква осколките. И така нататък. Има всичко много това е версии. изключително интересно, което го разказвате, особено хората, които се интересуват от авиация и следят отблизо. Да, аз за съжаление в дългата си кореспондентска практика бях свидетел на доста такива катастрофи и съм виждал по какъв начин бързо се разгръщат всевъзможни версии, започва теория на конспирацията, по някои нещата се оказват прости. Даже ще върна към случая с сваление на туканинска територия Ту-154, който летеше по линията Тел-Авив-Москва. Тогава военните дълго не си признаваха, че става дума за грешка. Официално вече най-накрая стана ясно, че техническа износеност на системите C-300, които бяха свалени от въоръжение, заради възможността да бъдат комплектовани, но дали беше техническа грешка или грешка на екипажа е отделен въпрос. За системите БУК категорично трябва да кажем, изключено е непрофесионален екипаж, примерно опълченци, да са обучени набързо, да са старели с БУК и да са свалили самолета. Така че или едната версия е много тежка, т.е. руска намеса в конфликта, или другата е ясно, че може да бъде украинската армия, ако говорим за БУК, ако говорим за ракета земя-въздух. Ако говорим за въздух-въздух, тогава нещата имат други. Виждате как лесно сега вече, когато са на лице черните кутии, когато Руско министерство на отбраната представи своята версия, остава Съединените американски щати да представят спътниковите снимки и рано или късно картината ще излезе. За мен най-близкото свидетелство е радиолокационната активност в района. Ако е имало ракета, за да се изстреля тя, трябва да се извърши локация. Локацията се засича неизбежно. Да излезем от тези примери и да се обърнем към общото. Българските медии как реагират при подобни международни конфликти? Коя теза застъпват и препечатват най-често? Моето впечатление е, че в значителна степен българските медии се развиват през годините и се опитват да изпращат собствени кореспонденти, да търсят собствена информация, но все още по определени теми не се разчита основно на чуждестранните кореспонденции, на чуждестранните информации с директно цитиране. Липсват автентични говорители по редица теми, особено когато говорим за международни конфликти. Има дори в някаква степен едно повтаряне на едни и същи лица, едни и същи хора, които през годините застъпват една или друга теза и някак си не съм сигурна, че когато говорим за международна тема, българите могат да получат достатъчно адекватна информация от всички български медии, поговоря поне от основните. Като изключим в общи линии Българското национално радио и до някъде Българската национална телевизия, в повечето други медии все още няма автентични собствени коментатори, хора, които наистина са така изградени във времето и в годините, които наистина могат да покажат една по-цялостна, по-пълна картина. Затова се подхожда малко еднотипно. До някъде го има и това разделение все още
Русия, САЩ, Европа. Напоследък, едва ли не се възприема, че може би по-правилното в кавички е търсенето на европейското мнение. Си мисля, че всъщност трябва да се търси наистина автентичното мнение, което по някакъв начин отразява българската позиция, българската страна, начина по който това нещо засяга или не засяга България, защото хората обикновено се интересуват и от това. След всичко, което те чуят по даден инцидент, веднага след това го пречупват през това какво отражение би имало това за нашия свят. И обикновено, да речем, ако е в случая както беше с самолетите, обикновено първото нещо, което като че ли се съобщава и което едва ли не се смята, че ги интересува хората, има ли или няма загинали българи. И до там. В смисъл, оттам нататък някакси липсва допълнителния анализ и допълнителните аналитични теми. Изобщо медиите имаха един много такъв сериозен бум в своето развитие по отношение основно на развлеченията, на забавните неща, на така наречения инфотеймент. И това, между другото, вече има отражение и върху начина ни на живот. Защото изведнъж се оказа, че ние сме доста необразовани и невежи за това, което се случва около нас, особено извън България, точно защото в значителна степен медиите избягваха да се занимават толкова много с съдържателна публицистика. Търсенето на сензация при такива международни конфликти, когато става въпрос за човешки животи, докъде може да доведе? Не трябва ли медиите в този момент да се отдръпнат, само да информират, без да се поддават на ретрансиране на различни слухове и на различни непроверени версии? Защото това би могло да доведе до различни конфликти, дори и военни. Има един проблем, който през последните години се разшири значително в медиите. Репортерството е султан на нашата професия. Човек първо започва, учи се на репортерството. Има хора, които са родени за репортери и цял живот може да бъде репортер. Такива хора с невероятни качества. Те са рядкост. Докато подготвени хора да правят коментари, анализи, за съжаление, кажете ми колко вътрешно-политически, колко външно-политически коментатори има ние. Назовете ми като имена. Защото това вече изисква познаване. Анализа винаги може да бъде, за да е компетентен, той трябва да е сравнителен анализ. Т.е. този човек трябва да има опита, трябва да има познанията, трябва първо да е минал през репортерството, да е бил на такива събития, да има опита, професионалния и жизнения. И от тук нататък вече този опит да му позволи да може да коментира, да анализира събитията. За съжаление, у нас в повечето медии прекалено много се разчита на мига, на репортерството, на това, което ще се покаже в момента, а останалото се събира от агенциите. В повечето случаи в такива точки работят изпратени репортери, част от които се учат, други, които така са в началото на кариерата си и виждате как се мултиплицира. Нека да не го наречем некомпетентност, но дефицита на професионализъм. Това поражда етични проблеми, това поражда проблеми с доверието към медията. Тук се получава, едно е да четете от агенциите какво се случва. Даже аз съм имал такива случаи, когато колежка ми чете, аз съм на място на събитието. Ето какво е казала еди коя си агенция. Казвам, аз съм тук, за да знам какво се случва. Ако ми нямате доверие, друг въпрос, но смятам, че съм защитавал и много е важно човек да не се поддава на готовата щампа. Често пъти, когато колегата постави този въпрос и той е важен, когато разузнавателните служби започват една информационна война, те задават предварителни тези. Много е важно един журналист, който отразява събитие, да не влезе волно или неволно в една такава. Често пъти това са удобни тези, бързо, доказуеми, лесни, но след анализа те започват да губят състоятелност. Ако анализираме, нямаме това време и този инцидент, който се случи, ще видите, че той не излиза от рамките на обичайното. Имаше нахвърлени свободни тези, спекулации, после те започнаха да отпадат една по една. Със събирането на доказателствата вече се вижда, че картината се избистря. До край, естествено, нещата не могат да бъдат изказани, разяснени, тъй като очевидно има истини, до които широката публика не може да стигне. Въпрос на разследваща журналистика да стигнете.
До края на предаването остава да видите още. Пострадалите са най-важната целева аудитория за пиарите и за институциите за властта. Не са медиите. Медиите очакват всички да се вторачат тях и само по тях да бягат или по-точно да говорят пред микрофоните, да застават пред камери. Нищо подобно. Всички много се радват, когато рейтинга е висок, а това, че някой те е гледал, не означава, че ти е вярвал. Винаги съм казвал, че в журналистиката, особено в интервюта, които станаха най-масовия жар, най-висше пилотаж е да зададете въпрос. Аз обичам семейството си, но понякога ми идва в повече. А как ми се иска да можех да гледам до седмица назад, ако нещо съм пропуснал или искам да гледам отново. Но в реалния живот всичко това е само една мечта. В живота архив няма, но с Viva.com TV има. Гледай до седмица назад пропуснати предавания. Избирай сам дата, час и каквото ти се гледа. Viva.com TV. Каквото искаш, когато искаш. Заяви Viva.com TV и тествай 1 месец безплатно в пакет с оптичен интернет. Израел и Хамас се съгласиха на 12-часово примирие в Газа. 5 души са загинали през нощта при израелски въздушни удари. У нас полицаи, пожарникари и спасители от МВР излязоха на протест във Варна заради намерението на МВР да въведе минимален състав от 2 служители в пожарогасителните и спасителните екипи. Европейският съюз уведоми Швейцария, че няма да предоговаря пакта, който да гарантира свободното движение на работници. Съединените американски щати ще депортират нелегално влезлите в страната деца от Латинска Америка. Подробностите по тези и още новини гледайте в новинарските емисии на България On Air. Горещото лято носи горещи цени в магазините на Viva.com. През юли вземи своя нов смартфон с отстъпка до 80% с план от Viva.com. Най-търсените смартфон модели на невероятно ниски цени. Само от 18 до 31 юли. Viva.com. 3G мрежата с най-добро покритие в България. Списание България On Air през юли. Лекари без граници. Ролс-Ройс на 110 години. И 3 дамски подхода към лятото. Не пропускайте новия брой. Аз обичам семейството си, но понякога ми идва в повече. А как ми се иска да можех да повтарям забавни сцени пак и пак и пак и пак и пак и пак. Но в реалния живот всичко това е само една мечта. В живота връщане назад няма, но с Viva.com TV има. Превъртай назад и напред, колкото искаш. Viva.com TV. Каквото искаш, когато искаш. Заяви Viva.com TV и тествай 1 месец безплатно в пакет с оптичен интернет. Да се върнем отново към България. Имахме терористичен инцидент в Бургас. Имахме земетресение в Перник. Имахме наводнения в доста ключови райони от страната. Имахме банкова криза. Ситуации, в които медиите трябваше и се очакваше от тях да се държат достойно, да информират, да не всяват паника, да са на място на събитието в точния момент, а не да заливат ефирите с потоп от информация на следващия ден. В повечето случаи безмислени едни и същи разкази на очевидци, всяване на паника.
Какво е вашето впечатление от репортерите на място, от реакциите на българските медии в тези случаи? Може би вие ще се сетите и за други, които аз в момента не споделих. Господин Ваничарски, вие смятате ли, че българските медии реагират адекватно? Миналата година разговаряхме с господин Тодоров за земетресението и за адекватната реакция на Българското национално радио. И той каза ми, трудно се бяга с телевизор при земетресение, с радио по-лесно се бяга. Да, разбира се, най-добрият човек да има на разположение радио и то винаги. Някога имаше инструкции, според които човек трябваше да има приготвена една чантичка, в която задължително има радио с заредени батерии. Така че това е начинът той да се информира. Най-добрият начин да се информира е по радиото. И той остава сега такъв. Не е ли през Фейсбук най-добрият начин? Не всеки път, защото примерно едно радио с батерии издържа много повече, отколкото един смартфон. Докато търсиш връзка, ако изобщо рутера работи и има електричество и се разчиташ на Wi-Fi, разбира се, това е добре. Примерно за 2 часа, но после батерията свършва. Или примерно тока спира, рутера не работи, няма интернет и какво правим тогава? Значи радиото остава медията, която може да го върши по-добре. Разбира се, има и друг начин. Не споменахте примерно взривовете край челопечене. Да. Тогава, например, аз предложих на колеги в Министерството на отбраната да извадят бронирани коли. Имаше батальон за психологически операции, сега рота за психологически операции, които имат високоговорители върху корпуса си. Освен това са бронирани, тъй че те могат да отидат близо до местността, без опасност за някакви осколки от тия фугаси или каквото беше там да пада върху тях. И в радиус, примерно 3 до 5 км да се чува какво говори вътре оператора. Той да дава прости указания на хората какво да правят. Защото медиите често влизат, понеже аз не съм журналист, да вляза в обратната роля, малко на пиар, те създават паника. Спомням си Генка Шекерова като репортер с високите трели, характерни за женския глас, който винаги повдига нивото на стрес у мъжете. Питаше едни мъже, които стояха много интересно, невербално, така с кръстени ръце. Някой казва ли нещо? Някой казва ли какво да правите? Те стоят така и казват, никой не казва. Ами добре, това са мъже. Служили са войници някои от тях. А ако трябва да се прави нещо, когато се стреля, падат осколки наоколо, трябва да залегнеш или трябва да бягаш и да си пазиш жената и децата съответно, да бягаш далеч от това място или да залегнеш, ако около тебе хвърчат съответно. А те стоят така, с кръстени ръце и тя дига нивото на стрес още повече с този глас, пищящ на високо и край. Те, че медиите повишават паниката много често. Ето вижте сега и в Аспарухово, в Добрич като стана, там имаше по-малко жертви, но това не е основание за радост на местните власти. За мен е по-важен въпрос в сътрудничеството, защото има принципи, има и правила конкретни, които трябва да се спазват в една такава ситуация и те се договарят между медиите и съответните пиар структури, съответно министерства. Например, напълно абсурдно е да слушаме, че няма държава, казано от кмет, който е на място, където има наводнение, или пък да се обвиняват взаимно министри или министър от едното министерство казва, че другото отговаря по този въпрос повече и прочее, защото първият принцип е консенсус. Дори консенсус през зъби в такава ситуация. 24 часа просто, нали така, господин Тодоров? Трябва всички да държат на една и съща теза, а тезата е, че всичко е вече под контрол. Нали, ситуацията е овладяна. Ако е овладяна, разбира се, не да се лъже, но 24 часа трябва да държат една и съща теза и да показва този консенсус, па макар и през зъби. Освен това, трябва да говорят едно и също общо взето и по една тема да говори само един човек. Говоря за институциите. При медиите не е така, разбира се, защото всяка медия си има репортер, има си отделно говорител, има редактори, които там нещо ровят по новините и променят нещата. И всеки от тях дърпа към някаква друга гледна точка или някаква теза и това е нормален процес. Но той е противоречие при изясняване на истината. Вие питахте преди малко докъде стига желанието за сензации на медиите. До крайности. Те ще покажат, ако имат снимки и на трупове. Това го правят най-редовно. Имаше сайт в интернет такъв преди години, който, слава Богу, беше забранен, където показваха истински кадри от истински катастрофи, истинско клане. Там видях българските шофьори как ги колят на живо. И до слава Богу, казвам, сайта беше забранен. Но има платени канали в Съединените щати, в които полунощ, като си платиш, можеш да гледаш
смърти на живи хора. Истински, това е една тенденция. Особен вид. От една страна те имат право да търсят сензация, защото това им е хляба. Обаче от друга страна това само обърква още повече хората и кара едни хора даже да подражават на тия, които правят тия неща, и това е пък лошото. Къде е обществено отговорното поведение на медиите? Госпожа Сачева е в... има пиар в това. Той трябва да посредничи между медиите, много институциите. Много е важно да се дозира информацията. И прочее, да дозира информацията, да оговаря правила предварително. Правило за ембарго ставаше, но да дадем думата на... Госпожа Сачева, в Обществения съвет, който следи ситуацията в наводнените райони, имате ли впечатление, че всъщност медиите така не реагираха адекватно? Трябваше ли... Аз искам първо да допълня това, което се каза вече. Например, в Австралия и в Великобритания има специални инструкции, които са от Министерство на здравеопазването, които са свързани именно с начина, по който се отразяват различни кризи, катастрофи, такъв тип въобще бедствия, при които има жертви, защото по този начин се увеличават вторични травми, защото по този начин пряко се влияе върху психичното здраве. Аз така в духа на иронията вече от преди малко мога да кажа, че аз лично имам така сериозни тревоги за психичното здраве на българина и мисля, че то се уврежда буквално ежедневно. Включително и от подобен тип некачествена информация, която българина потребява. Българина потребява изключително много некачествена информация и от социалните медии, и от онлайн пространството, и разбира се и от част от българските медии, които са на лице. Иначе, що се отнася до наводненията, да, в общи линии имаше адекватна реакция и отразяване на случващото се, но на моменти, разбира се, не липсваха и тези тенденции към специално личните истории, към това да се навлезе в личното пространство на хората. Имаше някои от медии се опитаха така да внесат и един етнически ракурс към отразяването на това, което допълнително можеше да доведе до още по-голям проблем. Изобщо важното е при отразяване на такъв тип кризи, разбира се, естествено, че трябва да се отрази това, което журналиста вижда, но отговорността и етиката в такъв момент, те трябва да бъдат наистина много по-големи, отколкото обикновено. Просто защото със всяко едно подобно отразяване, или както беше, например, съвсем наскоро отразяването на бутането на домовете в Стара Загора. Аз бях зрител на покъртителни репортажи на хора, които буквално се деряха пред камерите и буквално се разпадаха на съставните си части и буквално от хора се превръщаха в животни пред очите ми заради сензацията, заради агресията, заради начина, по който всичко това трябваше да се направи. Това е напълно излишно. Няма нужда от такова нещо. Това не помага на никого и със сигурност не е отражение. Не може човек да го направи така просто с маската на това виждам, това трябва да отразя. Какво беше обществено отговорното поведение? Какво можеха да направят медиите? Каква информация да дават на хората? Можеше за доброволците, за пунктовете или... Аз ви казах, първо, трябва да се внимава много с личните истории. Личните истории са интересни, личните истории винаги през тях може да се разкаже един проблем, но въпреки всичко трябва човек да внимава с личните истории, защото чрез тях може понякога наистина да се измести правилната... Да се преекспонира тема. Да се преекспонира и по някакъв начин наистина да се нарушат определени етични норми. Що се отнася до специално ситуацията с наводненията, пак казвам, за мен наистина не се отрази в достатъчна степен този въпрос, свързан с етническото напрежение. Отрази се като че ли повече едната гледна точка, а не се отрази факта, че на място отидоха много роми доброволци. Това, например, за мен беше много сериозно предизвикателство. Аз на няколко медии подред разказвах, че там има и роми доброволци. Няма смисъл да се насажа това напрежение, защото то моментално рефлектира и върху даренията. Много хора казаха, ние не искаме да даряваме за роми. Създаде се едно допълнително върху един огромен проблем, започнаха да се създават множество други проблеми. Така че човек трябва да си дава сметка, след като навсякъде във всички учебници винаги се говори, че паниката може само да направи нещата по-лоши, по същия начин малко повече хладнокръвие и малко повече компетентност и отговорност са абсолютно задължителни в такива ситуации.
Знаете, понякога нещата са много лични. Ето аз ще ви дам пример от едно от последните земетресения. Когато жена водеща в Националното радио чете новините, в този момент се случва земетресението. Това е нормално чувство. Има хора, които се боят, има хора, които не се боят. Аз, например, нямам такава страхова невроза от земетресение. Но чувствате по гласа как колежката е готова всеки момент да побегне от студиото и вие не можете да я опрекнете след това, че те го е направила. Това е естествено живо човешко чувство. А си представете следващите действия, когато тя трябва да продължи от студиото, да води, за да събира информацията от това. Наистина, даже помня един друг такъв случай, когато в една от нашите радиостанции се обади детски глас да каже, че е заложена бомба. Ние бяхме длъжни веднага да уведомим службите. Те поискат да се евакуират всички, да спрем предаването и така нататък. Аз как вижте на моя отговорност, ние няма да спираме предаването, тъй като беше очевидно грешка. Разбира се, аз поемам и своя риск. Но жената, която беше на режисьорския пулт, каза, не, аз не мога да остана. Виждате, човек страшно се бои, тя просто трепери. И помолих доброволец от техническата служба и тогава остана главния инженер и аз и това и опразнихме медията. Тъй, че много е важно самообладанието, но не може да има хора, които имат страхова невроза. Това е чисто човешко чувство, което не може да избегнете. Така се получава и при събития от всякакъв характер. Така може да се получи при масови сблъсъци, при извънредни събития. Затова ви казвам, че личните качества на журналиста, личните му впечатления, личните усещания също са много важни. Те са част от картината, която е интересна на публиката. Но понеже колегата постави друг важен въпрос, винаги е важно човешката, социалната, личната гледна точка. Важно е мнението на експертите. Доста често е нарушен баланса, медиите така прекалят или с мнението на експертите, или с личните гледни точки, които не винаги пък личните гледни точки отразят реалната картина на случилото се. Това е както сега, ето имате обектив, камера, колкото и камери да има в това студио, те не могат да пресъдят тази атмосфера, която това студио, което съществува, да не говорим за виртуалните студия. Ето така, камерата фокусира, улавя един момент. Когато говорим за работата в горещите точки, аз имам така нещастните, трагичните спомени, няколко колеги оператори, които загинаха до мен, тъй като оператор снима не вижда. Втория човек, репортера, хората, които са с него, те трябва да го пазят. Елемент от сигурността, също елемент от етиката в професията. Понякога излишното геройство също е опасно. Колкото до действията на медиите в извънредни ситуации. Много е неприятно, когато се преекспонира едно събитие. Или когато не се оцели баланса между гледните точки, тогава то се деформира. Има съответно обществен ефект и това да е възможно да го деформира, да не постигне целите, които се поставя. Такъв частично може да се каже, че имаше такива проблеми и при наводненията, имаше дори в случаите с отразяването на събитията в Стара Загора, когато бяха бутани къщите на ромите. Вижте колко различни гледни точки. Хората, които остават без дом, да, вярно, че той е построил незаконно тази къща. От друга страна, каква е алтернативата? Каква е реакцията на държавата? Защо я няма държавата преди? Защо се появява сега? Куп други въпроси. Всичко това трябва да се представи, трябва да се коментира, трябва да се анализира, защото целта е да се търси решение, да се вземат превентивни мерки. По същия начин и за сигурността. Ето вие казвате, да, както аз ви дадох тогава пример, една колежка каза, аз узнам всичко от телевизията. Каза, добре, ние спорим след обеда, вечерта се случи земетресението. И аз след това извъннах и попитах, с телевизора ли бягахте? Защото първо всичко, което се случва и по телевизията, по радио, става на принципа на радиовълните. Виждате, че мобилните мрежи, те са изградени, недоизградени, действат на регионален принцип в повечето от случаите, докато на радиостанциите, особено ако говорим за Националното радио, излъчва в няколко вълнови диапазона и разполагат с най-големите мрежи на покритие. Национално покритие, регионално покритие, т.е. паралелно, като се вържат регионалната радиостанция, се образува трета национална мрежа. Това е много важно,
като действие при бедствие, земетресение. Да се даде точната информация, тя да се събира на едно място. Ние имаме в момента един пробив именно в информационното покритие на такива събития. Нужни са промени в законодателството. Аз съм поставил този въпрос. Нещата трябва да се събират на едно място. От гражданската отбрана, от Министерството на отбраната, от всички министерства, които действат в такива ситуации, за да може най-бързо, най-оперативно, професионално да се отразяват нещата. Видимо има пропуски, защото и наши зрители се обаждаха и казваха и при последните градушки, защо никой не предупреждава, защо непрекъснато трябва да се изпробват сирените за щяло и нещяло, някой отгоре да ни говори за проба, когато се случи нещо. Внимание, че всъщност че въздушното движение са разполагали с информация за това, че се задава градушки на проблем. Но във функциите им не влиза да уведомят останалите служби за това бедствие. А останалите служби, които по принцип... Няма и пускови установки за ракети. Против градушки. Ясно е, тъй като това са атмосферни явления, необичайни, бързо развиващи се. Естествено, за въздушния трафик е изключително важно да се реагира на време. Но се оказва, че те получават тази информация, но функциите им не влиза да уведомят останалите служби. А другите служби, които трябвало да реагират да уведомят, не са разполагали с тази информация. Ето къде се къса верига. Имаше информация, че са били уведомили някои от службите, но просто не е имало след това обратна връзка. Въпросът е в това, че тук има и държавна политика в това да пазят държавата да пази живота на хората, но и те самите да преценяват как да реагират в определена обстановка. Тук е отговорната роля на медиите, които трябва да информират, да не всяват паника. Разбира се, репортер на място има право на своите човешки емоции. Не би било естествено той да стои като един робот и само да препредава какво точно се случва. Жените, естествено, при такава ситуация винаги вдигат нивото на пискливостта на гласа си и винаги търсят разплаканата майка, нещастното дете, независимо от... Медиите обичат кръв, журналистите, редакторите, предполагам, че в случая са, как да кажа, раздвоени дали да покажат заради рейтинга или не, но... Което не означава, че не само мъже трябва да отразяват кризи. В никакъв случай не казвам, че само мъже трябва да... Стабилна психика, но познаем мъже, които при първата опасност стичат бързо, така че не можем да абсолютизирате. Естествено, жената като по-нежния пол, по-силно експонира такива събития и по-емоционално ги приема и предава. Логично е. Но много е важно действително самообладанието, особено когато разполагате с публично средство за предаване, за разпространение на информация. Казахте нещо за първите мъже на държавата. Когато се случи нещо такова, какво трябва те да направят? Аз се събудих една сутрин, включвайки канал 1, виждам вътрешния министър, който е под едно чадърче на рози. Под дъжда разказва какви са мерките, които е взел правителството за наводнението. След това изведнъж чадърчето на рози не се премести от неговата глава над главата на репортерката от канала, която също се оказа, че е на мястото на събитието, е приотила министър. Аз през цялото време си мислех, това е нелепо. Някой да му каже това чадърче на рози да му се махне от главата. Нали, в крайна сметка ти си мъж, вътрешен министър, стой там под дъжда, нека те вали и се дръж достойно. Какво трябва да направят първите мъже? Да облекат тъмните костюми, да сложат каменните физиономии и да говорят, както вие казахте, в консенсус, или да приемат подкрепата на репортерката с чадърчето? Трябва да слушат пиарите си, които са по-подготвени от тях. Ако те особено не са минавали специална подготовка за реакция, по-трудно е да кажа за управление на кризисна ситуация. И като преподавател, така с радост слушам студентите ми да коментират понякога, че който не съм го учил как да реагира при криза или при инцидент, му личи. Просто му личи. Това е ужасно. Например, защо да слушат и какво да слушат? Първото нещо, за което още не е станало дума в този разговор, това е невербалните послания. Понеже първото, което вижда зрителя, това е организацията на пространството. Като стана дума, че говори министър под някакъв чадър, най-редовно дават от Народно събрание как застават и дават изявления депутати и отговорни лица, зад които има един надпис там за тоалетна. И говорят, и това нещо стои отзад. Виждал съм и други, примерно изход. В ситуация, примерно на оставка, да снимаш някой, говориш колко се държи властта, пък там има изход зад гърба му като табелка.
Нали, това е вече послание. Това е нещо друго. За зрителя после. Така, в случай шалопечене да кажа, военният министър тогава беше застанал под плачеща върба и със слънчеви очила срещу слънцето в 7 без 10, нали, го бяха сложили да говори по този начин, да установява какво е имало на място и това е хубаво като намерение. Обаче човек говореше с очила, особено тъмни очила или огледални. Не дай Боже, никой няма кой да му вярва на среща. Просто като не ти виждат очите, ти не си човека, говориш истината. Основно правило в човешките отношения, когато се интересуваш от нещо, гледаш в очите. Ширини, да, то се знае от 2700 години. Първият протокол за връзки с обществеността е направен от медийския владетел Диока, гърцизирано име Диокес. Той забранява да се гледа владетеля в очите тъкмо заради това. Да не му смущаваш потока и на мисли, да не мислиш, че си равен на него. Обаче, когато искаш да кажеш, че говориш истина, ти трябва да говориш без очила просто. Това е един пример неадекватен. Че трябва да слушат пиарите си, защото има основни послания и правила, които трябва да се спазват. Първото, за което вече говорих, е единството, разбира се. И когато имаме инцидент с жертви, разбира се, трябва да се каже, че ситуацията е овладяна и положението е нормално вече. В смисъл, ранените са в болница, за тях полагат грижа най-добрите лекари и такива неща, но разбира се, хората и в едно правителство трябва да покажат единство. Единството е най-напред мъката. И като пиар да кажа тук, да отворя една подтема, тя е за това, че, например, журналистите очакват от един пиар най-вече да им организира интервюта с съответния министър, съответно да им осигури достъп до конкретното място, където, да речем, е паднал самолет или има наводнение, да не ги спират хората и от полицията, също с техните жълти ленти, опънати тук и там. Обаче ролята на пиара всъщност в такава ситуация не е да сътруднича на журналиста, да му помага или да му пречи. Комуникационните приоритети, поне според един от най-големите специалисти в областта, Джеймс Лукашевски, не включват медиите в първите три. Първият комуникационен приоритет за една институция, за един министър и за един пиар е да се обърне към пострадалите. Пострадалите са най-важната целева аудитория за пиарите и за институциите за властта. Не са медиите. Медиите очакват всички да се вторачат тях и само по тях да бягат или по-точно да говорят пред микрофоните, да застават пред камери. Нищо подобно. Първият приоритет са пострадали, вторият приоритет са близките на пострадалите, третият приоритет са хората, които са на терен, на място, но не са пострадали, но биха могли да речем, пострадало е промишлено предприятие, някъде избухва нещо, хората губят работа. Те не са там, не са непосредствено пострадали от взривове, не са ранени, но на другия ден няма да отидат на работа, нали така? На някои колеги, ето, той такова пиара казва, вие сте длъжни да го кажете. Има случаи, в които информацията непроверена може да предизвика паника. Има случаи, в които съзнателно се събират данни и не се изнася информацията. Не е длъжен, той е длъжен да прецени дали да я каже или не, а не да говори. От тук заблуждението на репортерите, дайте всичко да говори. Не се говори всичко. Казва се очевидната истина. Ако си е видял взрив, казва се, да, очевидно в толкова часа имаше взрив, вижда се дим, виждат се разрушения, очакваме да кажат съответните органи и специалистите последиците. Какво следва? Това вървим към финални думи. Изключително интересен разговор. Имаме теми поне за няколко предавания. Ще се радвам отново да ми гостувате, дали в такъв или в по-разширен мащаб. Понеже така сложихме едни опорни точки за медийните манипулации, за потока от информация. Кога медиите ще престанат да си мислят, че техните потребители могат да бъдат лесно манипулирани в века на интернет, на цифровизацията, на това, че всяка информация може да бъде до секунда проверена? Аз мисля, че медиите в значителна степен като че ли не си дават сметка, че те също произвеждат продукт, който трябва да бъде носител не само на гледаемост или слушаемост, но и на доверие. Мисля си, че в голяма степен се така преекспонира специално по отношение на медиите, ако говорим за електронните медии. Всички много се радват, когато рейтинга е висок, а това, че някой те е гледал, не означава, че ти е вярвал. И ми се струва, че нещата ще се променят тогава, когато медиите започнат да си дават сметка, че по същия начин, както хората избират продукти, стоки или услуги, за които гласуват съответно с парите си, по същия начин трябва да си дават сметка, че валутата в случая е доверието. Тоест, това, че някой е много гледан, не означава, че той е много харесван, че някой му вярва или че просто това наистина, нали, е голям бизнес.
Затова започнах с доверието, завършвам с доверието, защото смятам, че това наистина е много важно. Всички тези техники, за които колегата говори, те са част от създаването на доверие, защото ако го няма доверието, няма как да има развитие. Финални думи? Да, темата е доверието, подготовката, професионализма, реакцията и това са задължителните условия, за да не се превръщаме в манипулатори. Така бързото гълтане на горещо на готови тези е най-опасното в журналистиката и тук вече професионалният опит е изключително важно. Съпоставянето на информацията, търсенето на повече гледни точки, анализа и има много колеги, които задават отговори. Винаги съм казал, че в журналистиката, особено в интервюта, които станаха най-масовия жанр, най-висше пилотаж е да зададете въпрос. Но не да притискате събеседника да отговори на вашата теза, да потвърди вашата теза, а да зададете въпрос. Първо, който да предизвика отговор. Второ, да ангажира събеседника, т.е. да поеме отговорността си с онова, което ще каже. Това смятам, че е изключително важно. Господин Воденичарски, как да задам правилния въпрос? Понеже въпросът беше кога ще спра да манипулират медиите. Те няма да спра да манипулират или отговора е никога. По-точно, защото манипулативният потенциал се увеличава с наличието на повече информационни източници. Също си така човек се обърква и все по-малко може да изясни за себе си какво се случва наистина. Така че отговора е никога. Какво да правим? Да се информираме. Поддържам господин Тодоров, повече източници да, обаче отделният човек на практика не може да прави това, защото самите медии, които препускат по вълните, така да се каже, на сензацията и на новините, които постоянно се сменят, губят загуба на способности, в случая на аналитични способности. Така че аз приканвам отделните хора, но и журналистите да развиват своя аналитичен потенциал. Защото е ясно, че, например, аналитичната журналистика се развива в Съединените щати, когато става точно преди 100 години убийството в Сараево. Понеже американската общественост не може да разбере как така убийството на един човек, макар и престолонаследник, може да доведе до война на цял континент. Ето, разбра цял свят как това едно такова нещо може да се случи. Аналитичния си потенциал, хора. Като гледате и събирате информации, опитвайте да анализирате и оттам да синтезирате вече своя гледна точка. Това е интересна точно това е ключов момент. Когато имате по-малко гледни точки, вие разпознавате манипулацията. Точно така. А когато имате повече гледни точки, вие може да не я разпознаете. Това не винаги разнообразието е най-доброто. Благодаря ви за този разговор и за това, че бяхте гости на Медиите ОН. Така се разделяме. От мен Дони Каризова. Спокойни почивки.